Здравейте! Вие сте с Парти новините. Преди да видите какво сме ви подготвили, моля да се абонирате за канала, ако не сте го направили, защото вашата подкрепа значи много за нас. Най-големите фенове на Гумени глави получиха силен музикален заряд през последните години, след като любимата рап група на няколко поколения се събра и изнесе серия от концерти в страната и чужбина. Един от членовете на варненската банда DJ Dido D, който е добре познат и от групата Deep Zone, участва в подкаст на Маса, където издаде любопитни неща от кухнята на Гумени глави. Истински епогей на Гумени глави успяхме да видим и усетим едва миналото лято на голямото ни реюнион турне, което направихме тук из България и в Лондон. Въпреки любимите на всички песни като Хубаво е лятото, Даниела, Извинявай скъпа и други хитове от времето на касетофоните, публиката започна да иска нови музикални произведения от Гумени глави. Всички пишат, искаме ново парче на Гумени глави. Ние даже пуснахме лек ресърч, как си представяте новото парче? Така. И всички искат, старе саунд на Гумени глави, искаме она е бунтарщина. И ние просто бяхме длъжни през призмата на сегашното ни време и емоционално състояние, да дадем обаче, нали, този почерк Гумени глави, обаче в 2024 година. След като получихме новия трак Dirty Sme, нещата тръгнаха в една друга посока. Тези дни във Facebook страницата на Гумени глави излезе публикация, на която се намеква за още една нова песен, която ще бъде пусната преди предстоящото турне на групата, а малко по-късно в друг пост се намекна и за предстоящ албум. Очакванията на феновете са високи, но едно е сигурно. Гумени глави са готови да продължат музикалното си наследство и да предложат нови хитове, които да оставят своя следа във времето. Бате Саут празнува рождения си ден с неочаквана изненада за феновете си. Нов ремикс на хита «Сам съм си виновен» съвместно със Светла. Ремиксът, изработен върху бита на Dream Life, представя свежо звучение и нова интерпретация на популярната песен. Видеото към ремикса е специално поднесено с лирика, което позволява на слушателите да се потопят в текста на песента и да усетят всеки нюанс на емоцията, която Бате Са и Светла искат да предадат. Реакцията на феновете е изключително положителна. Те бързо се включиха с коментари и поздрави към рожденника, изразявайки своето възхищение и радост от новото му музикално предложение. Сам съм си виновен в нова версия е истински подарък за почитателите на Бате Са и също така потвърждава неговото място сред водещите артисти на съвременната музикална сцена. Колкото дадеш, знай, че толкова ще вземеш и не можеш да ме спориш, ако с мене се заемеш. Популярният артист Грайфера изненада феновете си с нова песен, озаглавена Колкото дадеш. Създадена в колаборация с Атан Beats, песента съчетава мощен ритъм и дълбок текст, разказващ истории от живота на улицата. Миксът и мастеринга на парчето са дело на Diamonds, който осигурява висококачествен звук и професионално изразяване на музикалната визия на Грайфера. Записът също е направен в студиото на Diamonds, което гарантира перфектно изпълнение. Видеото към песента, реализирано от Wu Ads, допълва криминалната тематика на парчето с визуални елементи, които подчертават суровата реалност, описвана в текста. Обработката на видеото също е направена от Wu Ads, добавяйки финални штрихи към впечатляващата продукция. Колкото дадеш предлага на слушателите уникален поглед върху нещата на улицата и обещава да привлече вниманието на всички любители на криминалната музика и поезия. Eminem често споменава актьора и режисьор Кристофър Рив в своята музика. Въпреки че враждите и дисовете са напълно нормални в хип-хопа, феновете започнаха да се чудят какъв конфликт може да има между двамата. Кристофър беше с 20 години по-възрастен от Eminem и се изявяваше в различна епоха на развлекателната индустрия. Той стана парализиран в по-късна част от живота си и почина през 2004 година. Въпреки това, Eminem продължава да рапира за покойната звезда на Супермен. Eminem е известен
със своето желание да провокира и да предизвиква реакции сред масите. Рапърът от Детройт не харесва идеята, че трябва да избягва определени теми в своите песни, така че той умишлено се стреми да бъде провокативен. Кристофър не даде много индикации през живота си дали е окей със споменаването му. Той почина 4 години след излизането на песните и Eminem не спря да пуска песни, които го споменават. Eminem възпя Кристофър Рив и в няколко песни от новия си албум The Dieta в Slim Shady. В една от песните, озаглавена Brand New Dance, са подложени звуци на кон след споменаване на името на покойния актьор, имайки се предвид, че Кристофър Рив стана парализиран до края на живота си след падане от кон. На 16 юли във вторник Paramount Global обяви разширено партньорство с Ice Cube и неговата продуцентска компания Cube Vision след дългогодишното им сътрудничество. Съгласно договора за първоначален поглед за телевизията, Cube и Джеф Клатинец, главен оперативен директор на Cube Vision и продуцентски партньор на Cube, ще разработват и продуцират проекти за излъчване по телевизия, кабел и стриминг платформи на Paramount. Договорът започва с нов неозаглавен сценарен проект, който се разработва в Showtime Studio и изследва безмилостния свят на Холивуд през призмата на чернокожото общество и дълбочините, до които експлозивен състав от герои стига в преследване на власт и слава. Ice Cube е истинска сила, чието трайно въздействие върху музиката, киното, телевизията и спорта резонира с поколения фенове, каза Нина Диас, президент на съдържанието и главен креативен директор на Showtime MTV Entertainment Studios. За нас е привилегия да изграждаме нашето сътрудничество с Cube Vision и да продължаваме да представяме неговите новаторски истории на зрителите по целия свят. In the crib, ma. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Hoy en mi ventana brilla sol. Y el corazón. Испанският музикален продуцент Тито Силва направи истински фурор със своя ремикс, обединяващ Snoop Dogg и испанската певица Жанет. Ремиксът е комбинация на нейната песен Por qué te vas с хита на Snoop Dogg Drop it like it's hot. Този неочакван музикален мешъп обединява два различни музикални свята, създавайки уникално и свежо звучение, което е привлякло вниманието на феновете по целия свят. Видеоклипът към ремикса е достъпен в YouTube, като бележи високи резултати в трендовете на TikTok. Ремиксът е оценен високо заради оригиналния си подход и иновативния начин, по който съчетава класически и модерни елементи. Самият продуцент Тито Силва е написал следния текст под видеото в YouTube. Този ремикс включва оригиналната песен Drop It Like It's Hot на Snoop Dogg и Por qué te vas на Жанет. Всички права принадлежат на тях. С този релиз започваме серия от музикални експерименти, които нарекох Tito Tracks. Това е Tito Track номер 1. Следващите ще бъдат изненада, но ще ви кажа само, че ще има ремикси, оригинални теми, неочаквани колаборации и още. Освен това ще имаме пълни версии на теми, които никога не съм завършвал и за които винаги сте ме питали. Надявам се на вашата подкрепа тук в YouTube. Това беше по-интересното от изминалата седмица. Напишете в коментарите коя новина ви е харесала най-много или ни препоръчайте нещо ново. До скоро!